Здравейте, прекрасни слънчеви хора! Лято е, август, месеца, който цяла година чакаме всички ние. Най-любимият ни месец, най-чаканият месец. Цяла зима си мислим именно за лятото, за времето, в което ще усещаме горещината по кожата си, за времето, в което ще изпитаме соления въздуха на морето. И вече сме точно в този месец. И много хора, които забелязвам, всъщност като че ли повече намират някакви причини да мрънкат за това, че е горещо, че вали, отколкото да се наслаждават истински на така най-чакани и най-любимия ни месец. Защото веднага след него започва вече есента и цялата вселена преминава в един съвсем различен ритъм. Освен всичко останало, в момента сме вече непосредствено след този коридор, за който говорихме преди време, между новолунието и пълнолунието. Мина вече и този момент, мина новолунието в един много специален момент. Непосредствено след новолунието в Лъв, Меркурий тръгна направо. Да, Меркурий тръгна направо. Сега, прекрасно и слънчево същество, вече Меркурий няма да ти е виновен за някакви неща, които се случват в живота ти. Ти ще се наложи да поемеш отговорността сам за всичко, което се случва. Някак много удобно стана с тези ретроградни планети винаги да отдаваме всички неща, които се случват в живота ни, отново на нещо извън нас, отново на ретроградните планети. Да, те задават някаква определена енергия, но все пак, за да се случват някакви неща в живота ни, ние сме тези, които създаваме живота си и съответно ние сме тези, които сме отговорни за него. Така че, във времето на най-любимия на всички месец август, наслади се на малките мигове. Независимо дали си цар или царица, дали си крал или кралица, ако не умееш да притихваш в малките мигове, които ти подарява лятото, ти всъщност може би не си постигнал нищо съществено в живота ти. Така че умението да притихваш, умението да осъзнаваш, умението да влизаш във всеки миг, умението да му се насладиш, умението да се забавляваш, ето това е месеца, в който вече влязохме, месеца, който наистина е най-любимия на всички нас. Така че, наслаждавай се на малките неща, оглеждай се и търси малките неща около теб, които да те зарежат, които да те озаряват, които да карат същността ти да засиява. Да, навсякъде, във всеки един момент, имаше неща, които най-вероятно няма да ти бъдат много удобни, които може би не са точно по начина, по който ти си ги планирал. Обаче, не е ли точно в този месец най-лесният момент, най-приятното усещане да изпитаме тази лекота и да се опитаме да се учим, да се оставяме на живота да ни носи? Разбира се, ние преди това сме избрали правилното течение, избрали сме мястото, където искаме да бъдем, след което просто пусни контрола, просто остави контрола, просто остави онези неща, които ти обичаш да знаеш кое след кое, точно по какъв начин ще се случва. Без значение какво е времето, опитвай се да течеш, опитвай се да наблюдаваш с приемане всичко това, което се случва. Новолунието в Лъв, както бях написала преди няколко дни, е време, в което е изключително ценно да се вгледаме в себе си, в своето самочувствие, в начина, по който възприемаш себе си. Така че това е и времето, точно сега, малко след новолуние, малко след като луната вече е тръгнала нагоре. Ако имаш такива усещания, че самочувствието ти има нужда от още малко подкрепа, от още малко да го излъскаш, да избистриш неговите цветове, да го подсилиш, да подчертаеш по някакъв начин, защото чувстваш, че това е една тема, по която имаш нужда още малко да поработиш, точно сега е момента да се върнеш отново към твоята любима медитация за увереност и самоуважение.
след практиката, след като свърша това лайфче, ще сложа линкчета към практиката и към онлайн курса. Ако го имаш, ако имаш и медитацията, върни се отново към тях. Защото едно от темите, една от много важните и много ключови теми на това новолуние в Лъв е именно тази увереност и самоуважение в самите нас. Това е един момент, в който наистина да огледаме тази страна и този аспект от себе си. Достатъчно добре ли сме стъпили на самите себе си, на онова, което чувстваме, че сме? Достатъчно адекватно ли оценяваш своята собствена същност или като че ли си склонен непрекъснато да подценяваш себе си и да надценяваш всички около теб? Имаме и такива моменти, в които като че ли виждаме всички останали около нас като някаква съвършена версия, а нас самите като някакви окаяни така същества, които не са направили нищо съществено в живота си. Именно сега, точно непосредствено след новолунието в Лъв, е най-подходящия момент, когато Луната вече е тръгнала нагоре, отново да се захванеш с тази тема. Отново да започнеш да медитираш в тази практика, отново си изгледай онлайн курса от всички тези 8 урока, които съм записвала специално по темата, и отново се заеми лекичко да излъскаш твоята лъвска грива, лекичко да излъскаш твоето самочувствие, ако тази тема чувстваш, че лекичко така още имаш нужда да доизчистваш в себе си. Разбира се, никога няма да бъдем съвършено завършена своя версия. Знаеш, винаги дори едно и също осъзнаване в различните етапи от своя живот, дълбочината и широчината, с която захващаме това осъзнаване, е съвсем различна, можем да влезем на съвсем различно ниво, така че сега е перфектният момент да осъзнаеш достатъчно добре ли се чувстваш в кожата си, достатъчно добре ли стоиш сам на себе си, защото онова, което излъчваш от теб, е онова, което привличаш и в живота си. Ако ти продължаваш да бъдеш онзи неуверен теб, онзи теб, който не вярва достатъчно в собствените си сили, не успява да погледне добрите качества в себе си, не успява да оцени истинската сила и стойност, която има в теб, защото във всеки един от нас има много сила и стойност, стига да не гледаме другите и тяхната сила и стойност, да не се сравняваме и съравноваваме, а по-скоро да наблюдаваме себе си и да се опитваме да бъдем мъничко по-добра своя версия. Много, много вдъхновяващ месец е пред нас. Много истински летни моменти, нощни разходки, аромат на пъпеш, диня, праскови, море, морски въздух, лекота, леки дрехи. Едно усещане е един месец, който ни учи да се оставяме, да течем в живота, да се доверим на процесите, да се учим да се наслаждаваме на всичко, което идва в живота ни, да търсим добрите страни. Ето това е месец август. Лято е, разгара на лятото. Точно онзи миг, който сме чакали цяла зима, цяла пролет, цяла есен, сега, точно сега е този момент, така че не остави този август просто е така да ти изтече през пръстите, наслади му се, вземи всеки миг, когато медитираш, прави по-скоро кратките практики, за да имаш повече енергия, повече осъзнаване. Август е месец, в който сме предимно насочени навън, предимно насочени към света, предимно обърнати към това, което се случва около нас. Така че цени, наслаждавай се, забелязвай, търси, откривай и бъди осъзнат за малките щастливи мигове, за малките светлинки, за малките лъчи, светлинка слънчева, които пробиват в твоя живот, в твоя ден, и им се наслаждавай. Преживей този месец с така истинско вдъхновение, с много настроение, търси повече причини да се забавляваш, търси повече причини да се чувстваш добре, създавай си малките удоволствия, дишай прекрасния, супер свеж, летен въздух, наслаждавай се на бавните нощни разходки, на общуването с любимите хора
И така, наистина търси хубавото, за което да се захващаш и към което да насочваш вниманието си. Аз ти пожелавам един много прекрасен август. Сега, когато така, вече сме минали през един наистина малко по труден, малко по-зациклящ период, в който енергиите, в които така се къпехме, сега като че ли нещата се отварят, сега като че ли през една лекота започва да се случват нещата, пусни тази лекота да влезе в теб и се наслаждавай на всеки миг, защото прекрасно и слънчево същество. Умението да се наслаждаваш на всеки миг е истински ценно нещо, което можеш да направиш за себе си. Както казах преди малко, дори да си крал или кралица, ако не умееш да хващаш малките мигове, най-вероятно нищо, кой знае колко съществено не си научил в този живот. Така че малките моменти, те са за всеки един от нас. Гръбни ги, наслаждавай им се, търси ги, осъзнавай ги, оглеждай се за тях, защото през август те се намират зад всеки ъгъл. Прекрасен, магичен и много дъгичен ден ти пожелавам. Аз ти изпращам цялата си любов и светлина, защото животът е истински прекрасен. До скоро!